Уважаеми дами и господа, въпреки че ви виждате сянката и леко лицето, сега ще светна, тъй като ще видя в по-осветената част за София. Няма коментирам по никакъв начин тъмнината, защото това сте го гледали в минало време. Относно хвърчението до космоса, от космоса до Земята, аз също имам здрави психологически магнити навсякъде в цял свят, относно пешеходеца, дори да съм с автомобил. Мисля, че и вие по този начин психологически и дори от едно колело до разходка, до самолета и така нататък, до различните видове транспорт, платено, неплатено, безплатно и подаръкът, че сте живи и здрави, както това е моят подарък. Сега ще ви кажа как работя от 5 години. Аз съм осъвършена България, 175% за софиянеца, пак аз съм софиянец, на 50% отгоре спрямо 225% на обратно 225 на 175% цял Windows направих и на обратно числата 225 на 75 на 175 и 175 на 225 два Windows за първото и второто. А иначе нагоре, надолу и централно по 100 път, по 125 еднакво пете фамилии. Това е достатъчно, психологическата карта или по два пъти, минус плюс 45 за всяко нещо, което съм казал. 10, това са 10 любими ваши занимания от едно дете до 100 годишна възраст или до 125 годишна възраст, защото моето твърдение, че сме 25-та сила в Нью-Йорк международно, но не спрямо финансовия сектор икономиката, защото България е платила и тежка цена икономически, образователно, финансово, социално, здравно през годините, откакто е създадена българската държава, но усилено метод, който съм го обяснил, се е превърнал в 10 проекта във всяко държавно министерство и общината спрямо частния сектор, различни заедно смесения, отделно частни до пенсионерския, както и за по 26 за същото, Евразийския съюз за също, за членството ни в Евразийския съюз и допълнително спрямо Нью Йорк, плюс разликата от връзката ни с останалите държави, плюс САЩ и с останалите за 1000 държави и области. Ще го видите малко по-късно, защо казвам това нещо. Надявам се, че компютъра да не е изчислил всяко нещо, което съм казал, откакто е създаван българския компютър, защото това е убийство спрямо таланте, но според мен от 2016 година са напродали всичките по нормален начин спрямо кмета на София, образователно талант, устойчива община. Смързела, не се пресняйте, не съм очаквал това нещо. Спрямо какво? Спрямо, а просто с нагласа стената ми по-пряка към моята страна. Вижте, сега светнах идеално, доста крошки има. Това е нормално, не се пресняйте, за крошките не прави проблем по никакъв начин. Там вече е констатирано, хората, които са го коментирани, аз не взимам отношение за това. Нали все пак да има някаква разлика. И допълнително да ви кажа в Добрич е така. Прямо избиха минуси, за които се оплакваха 15 години преди 2016 година. 5 години обаче стана едно неудобство за нещо, което явно се личи разликата спрямо демографското възпитание, елементарно, моето. Старая се дрес-код до етика, право, поведение, отношение, възпитание за също, плюс толкова. Това е цената на тези 20 ли, проекта ли? 1 милион долара, 1 милион евро, 1 милион лева за едно дете. И за всяко дете, спрямо 30, я съм 1, 10, българин 40. Това е достатъчно, благодаря ви, някой ден я ще ставам баща. Но относно мъжеството на мъже и жената, винаги не трябва да се оправдаваме по ния начин, защото вече и така стана. За нещо, което вече съм го виждал, пък не е вярно. Просто вярка ми е последния. Това е, аз съм един от последните, които възвръщат едни
40 години, по 5 години за баланс от 1878 година, най-доброто от петилетките в управлението от политиката и бизнес от това. Или с 10, 400 години най-доброто, плюс нашето 100 години живот и здраве за България. Честито, но същевременно и, и умножението спрямо 681 година до 2021 година, 28 ноември. Ако бъркам деня на, един ден назад напред, не се предсняйте, но пак остава числото. Всичко добро. Може и дете по 5, не се предсняйте. Аз съм сигнал, защото мозъка ми на 72 годишни. Всяка възраст е било по два пъти. Това на 3672 години. Такова ми разсъждението спрямо минуса. И така, всичко добро. На 36% ми мозъка постоянно. Между 18-36%, така е. Нагоре-надолу, наляво-надясно, после нагоре-надолу, надясно-наляво, централно и така. Всичко добро. Разбрахте ми мозъка ми по принцип. Не е лесно. Не е само за мълчанието.